Здравейте хора, аз съм Митко и днес ще играем една игра в FNAF World. Аз се видях, гледах интротата, стори ми се хубава и сега я пробвам да я играя, да видя каква е. Тук ми е игъл, тук си купих пчелички. Които ни дават повече демидж. Те стрелят противниците. Той е Фреди, аз го имам. Сега ще ви покажа героите, които съм събрал. Парти. Ей, това са ми героите. И даже имам и Shadow Freddy, който взима много демидж. Добре. Плюш трап е това. Той е много хубав. Як килър е. Тук при Балун Бой можем да ловим риба и рибата, която ловим, например, тази може да даде 500, тази 100, тази 400, така, поинтове за точки, за да може да си купя. И ако не събираме риби, аз фанах плюс 2 омага. JJ. И колкото по-големи риби хващате, толкова повече ви се увеличава рекорда. И Балун Бой сега го няма, защото си почива. И от тук можете да си купите Defense, стилата съм си купил Def плюс 10. Защото аз не събирам много пари, аз повечето пари си ги харча, нали? За глупости. Добре. Така има сребърно честче. Чакайте само да убия тези смишки. Сега един от босовете е там. Извинете. Един от първите босове е там, горе. Ето сега ще отида. Чакайте. Сега можете да виждате малко по-добре. Призбал. Той, като сте с силни играчи, лесно се убива. И ни дава 200 XP. Някой път ни дава по 300. Добре. Ей, тук са ми сейвнатите уроди. Тези цифрички. Тези цифрички са ми сейвнатите уроди. Тос е в ледения свят, Тос е близо до дърветата, там надолу. И Тос е тук, дето съм сега. Ето, сега сме в моя последен Saved World. Това е мапа. Да. Тук тези не са много лесни. Издръжливи са, но айски. Така ги взимам повече демидж. Това ми е първият отбор. Това ми е вторият отбор. Бони го харесвам най-много във вторият отбор, защото той има Бас Джаз и Хапи Джаз, който Хапи Джаз хилва съотборниците на Бони. Само, че не мога да разбера как за тази ключалка
Ето тази ключалка тук. Една. За тази ключалка не знам къде мога да взема нещо да я отключа. Да, забравих ги днес. Тук са някакви тъпи квадратчета. Добре. Ето тук са Cupcake Pizza Wheels, ми е най-силната атака на Фреди, който виждате какво прави. Hot Chest, Mystery Box, като взема и се сменят играчите и стават леко по-хубави. Mystery Box, виж, вече имам Nightmare Freddy. Имаме и Spring Phantom Puppet и Phantom и Nightmare Bonnie. Леко казано, това е. Ето, това са ми байтовете, нещата, които използвам при битка. Тези са за хвърляне. Хвърлят такова. Това хвърлят. Това е за хилване. Тези двете са за хилване. Тези двете стрелят. Добре. Чакайте, ще ги ресетна. Това и това. Защото той не стреля. Дан. Phantom Freddy. И още взето това е за тази игра. Искам да взема и други герои, но едва ми излиза за New Challenger. Той. Дигна ми се лева като почна. Добре. За кого направих? Само точно гаден звук. Това ми е втория сейф. Като цъкнете тези копчета тук, сейвате. Чакайте да се разпрасте с мишки тук. Jumpscare, Pizza Wheels. Това е апдейта. Иначе... Добре. Това са малките Фредита. Сега ще ви покажа... Извинете. И още нещо. Чакай да го видя къде беше. Това е мината. Чакай, ще избягам на тест, защото не се занимава. Това е мината, която се правят много неща. Събирате диаманти, бит с златни чудовища. Запокахме в началото или не, не помня. И това са златните руди. Да, бит с такива каменни, но има и златни, които ви дават много XP. Добре, хук. Пицабал. Да, тези балони са на Балун Бой. Аз съм свикнал да използвам такова. Само Pizza Wheels на Фреди. Да, това е и големия Pizza Wheels. Cupcake. Сега... Spring Freddy, той не дава много дим, той не взима никакъв димиш. 240. Да fuck, как стигнах левел? Да fuck. New Challenger. Този Бони. Ще го взема този Бони. Той кой знае колко е силен. Той Phantom Puppet ми уби почти всичките от играчите, 5 играчи. Останахме само 3 играча.
пъпета, останали съм пъпета, Фоксито и Бонито. Пицавиус. Бих ли го е? Омага! Той не беше кой знае колко труден. Взех го. Къде е той сега? Ето го. Ето го тук. Ако биете нов чаленджър, взимате нов чаленджър. И да, това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайквайте го, абонирайте се и чао!